моя канал Мариета. Те сега ще влезе в Roblox, една тайни в Брохева ще кажем. Само да влезем, че има малко проблеми. Изгубил се Roblox-а. Влизаме. Една приятелка е сега тук. Тя някои неща ще ги играе. Какво е това? Ритуал беги от тук. Ще стана демон. Ето. Хора, ако сте виждали такова, моля ви, пишете в коментарите. Така. Знаеш ли кой е първият хак? Кой? Айде ще вземем моторетка. Така. Първият е тук. Сещам се къде беше. Е тук. Тук ли беше? Да. И тук можете да спирате тока на града. Тук. Харесвайте видеята ни. Да. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате, да харесате. И харесвайте канала на Мирка Детелинка. Мерси, Криси. Скоро ще качваме новия ни сериал. Няма да споменавам името му. 4 момичета. Да, но подсказваме, че е с 4 момичета. Така че... Сега... мисля, че почти всички го знаят. Не знам. Не всички. Не всички, не знам. Защото може сега някой да си инсталира Roblox. Да. Сега правя някакви кръгчета. Една къща на тайна. Така ли? Чакай. Така, 55. 55 е най-бързото. Искам да покажа нещо на хората, може ли? Да. Оп! Айде! Айде! Това никой не го знаеше. Никой сигурно. Опа! Я искам сега да ви покажа едно нещо в една къща. Само да обърна тук. Аз малко катастрофирам, ама се тая. Опа! Опа! Ама я да се махне по това, си взема едно колело. Така, сега си намираме къщи или по-добре. Избирам си на 11 къща. Така, влизаме тук. Никой не го знаеше това. Влизаме в тази къща. Там да се заради. Заради се. Сега тук влизаме на горния етаж. Чакайте. Така, на горния етаж. Ето тук май беше. Не. Ето тук май беше. Да. Така, ето тук има една невидима стълба. Това май не го знаеше никой. Я излезни да покажеш пак на хората това. Ето тук има нещо да напълня. Покажи на хората как изглежда къщата. Всъщност тази игра се казва Brookhaven и мисля, и тук може да си правите каквито скинове искате, да се променяте. Да. Е така изглежда самата къща. Това е къщата и сега ще видя още един хак. Така. Сега другия хак е. Мисля, че почти всички го знаят. Така. После ще ви покажа още един хак, само че да го покажа този хак. Така. Да, сещам се кой. И така, като грабите сейфа. После идвате тук, това по принцип в басейна. Да, в басейна е това. Ти в басейна да покажете хората. Ето тук е това към басейна.
И има още един изход. Ще раздюк тук просто. Който Опа. иска да го знае. И ето тук има още едно. А вие знаете ли, ето това е тук, като го натиснете това, влизате Лампата. вътре. Лампата трябва да И сега натиснем. сядате на това, при камерата. Ето тук сядате на това столче. И сега разглеждате как камерите. Да. Никой май не го знаеше. Сега до тук спираме. Ще има втора част. И чао, хора! До втора част. До след малко.